Намираме се в храма Свети Архангел Михаил, който датира от 11-12 век, което е изключителна ценност за всички нас. Ценност е за целият православен християнски свят. Ценност е за това, че се намира пък в нашия град и за това, че ние имаме огромната радост да посрещаме гости, туристи и хора, интересуващи се от храма, от това, което е запазено над 50 квадрата стенописи от периода 11-12 век, уникални, и около 30 квадрата стенописи от периода 18-19 век. Особено ценно е това, което имаме тук като придобивка, не само за региона, но въобще за целият православен християнски свят, ако щете, и за целият свят въобще, защото е една огромна придобивка по отношение и в исторически аспект, и в духовно отношение. Разбира се, занапред се надяваме да има по-голямо посещение, както и се случва. Интересуват се доста хора, има доста запитвания, отваряме, посрещаме хора, разказваме онова, което знаем, и сме изключително радостни от това, че притежаваме храм с такава ценност, както вече казах, от такова измерение и с такъв мащаб. Надяваме се да се популяризира всичко това и да има по-голяма посещаемост. Казвам се Светла Христова, отговарям за туристически информационни център град Рила. В центъра се посещава от българи и от чужденци. Най-голямо текучество на посетители има през летния сезон. Нормално туристите, които посещават общината, да се интересуват от Рилския манастир и другото основно нещо, от което се интересуват, и запитвания, които има за посещение на църквата Архангел Михаил. Също така Килийното училище, църквата Света Петка, църквата Варвара и други. След реставрирането на църквата Архангел Михаил е засилен интереса за посещение на църквата. Имаме запитвания ежедневно. Посещава се от туристи, има какво да се види и се радваме, че на територията на общината имаме този комплекс Архангел Михаил. Надяваме се и за в бъдеще да има такъв тип проекти, което ще допренесе за популяризиране на общината и на туристическите обекти, които са на територията на общината.